Аз се казвам Венета Неинска и от много малка свиря на пиано. Най-много обичам да свиря музиката, която се нарича класическа. Тази е музиката на големите композитори като Моцарт, Бетовен, Бах и много други. Тази е музиката, която ние свирим на концерти на възглавници, а в публиката имаме едни малки човечета и техните родители, които много обичат да слушат различни инструменти. Ние свирим на пиано, с моите колеги се присъединяват на цигулка, на виолончело, понякога на тромпет. Имали сме дори и арфа. А когато много музиканти се съберат заедно, е важно да има един, който да е нещо като шефа. Този шеф се казва в музиката диригент. Диригент е много важен. Той застава пред всички отпред, обръща се срещу тях, вдига ръце, а в едната ръка има нещо, което прилича на малък меч. Обаче това не е меч, ами се нарича диригентска палка. Диригентската палка е една пръчица, която всички музиканти гледат и по нея разбират кога трябва да свирят. Диригента също така им показва дали трябва да свирят по-бързо или по-тихо, или по-весело, или много бавно и тъжно. Диригента може да покаже всякакви настроения с неговата диригентска палка. Преди много години тази диригентска палка не е била такава маничка, ами е била един голям, тежък жезъл, който диригентите са удрили по земята. Има една много смешна случка с композитора Люли. Той се казва малко като люляка, обаче Люли. Той е бил роден във Франция и освен композитор е бил и диригент. Диригента Люли един ден излязъл на концерт, взел неговия жезъл, палка, започнал да удря по земята, обаче без да иска не оцелил земята, а оцелил крака си. Толкова силно се ударил, така се възпалила раната му, че той се е разболял много тежко и боледувал дълго време. Диригентите много често са и композитори, както нашия приятел Люли. Това е така, защото композиторът всъщност работи измисляч на музика. Той измисля музиката и след това става диригент, за да бъде сигурен, че музикантите ще ги свирят по най-хубавия начин. Такъв е случая на господин Брамс. Йоханес Брамс е роден в Германия и освен композитор е бил много добър пианист, също така и диригент. Обаче Йоханес Брамс един път отишъл на концерт, облякал си официалните дрехи, обул си официалните панталони, обаче забравил нещо много важно. Забравил да си сложи тирантите. Представяте ли си колко му било трудно хем да дирижира, хем да си държи панталоните. Те за малко да паднат насред концерта. Всички много се смяли и тази случка си я разказваме и до днес. Разбира се, не всички диригенти са такива смешни, повечето от тях са много сериозни, даже понякога изглеждат много ядосани по време на концерт. Това е така, защото те наистина се вживяват в музиката и се опитват да покажат на музикантите, които свирят, на изпълнителите пред тях, как трябва да звучи тя.